Съдии на срещата, международна категория, Гергана Бучкова, Евелина Анатолиева. Уважаеми дами и господа, химнът на Република Гърция. Уважаеми дами и господа, гимнът на Република България. Уважаеми зрители на телевизия Запад, добър ден от Еврокоп Арена в Гоце Делчев, откъдето на живо ще може да наблюдавате срещата между националните отбори на България и Гърция, девойки до 18 години. Добър ден на всички зрители на ТВ Запад. Да се представя Ирина Миладинова, помощник треньор на националния отбор за девойки до 17 години. И така срещата започва. Да пожелаем успех на нашите момичета. Основният състав, който е избрал ръководството на отбора, е в състав с номер 9 Габриела Цонева, с номер 17 Мадлен Тодорова, номер 21 Кристияна Караманлиева, с номер 7 е Йоана Костова, с номер 23 Мари Томова, с номер 15 Милица Колева и на вратата капитана на българския национален отбор Ивон Дюлгерова. Грешка в нападението на гъркините и първа атака за българския национален отбор.
Отсъдено е 9-метрово хвърляне за отборът на Гърция. И този път Гредата спасява българския отбор. Отново в нападение. Надяваме се този път да открием резултата. Отсъдени са крачки и отново резултата остава непроменен. 0-0. Нормално е в начало на мача да се и двата отбора да допуснат технически грешки, докато свикнат с ритъма на срещата и заряда. Надяваме се българския отбор първи да открие своята голова сметка. Неуспешна стрелба. Предупреждение за номер 9 от отбора на България Габриела Цонева. Невероятно спасяване на капитана на българския отбор. Блестяща контра и резултатът вече е открит с номер 15 Милица Колева, състезателка на Габрово, показа своята бързина, своето умение пред гола и разкри сметката на българския отбор 1-0 за България. Последва изравняване 1-1. Номер 25 Стела Димчови от позицията на пивота изравни резултата. Добро разиграване на българския отбор и предупреждение за номер 21 от Гърце Йоанна Христополо. Отсъдено е 9 метра. И това е 7 метро ухвърляне за отбора на България с предупреждение е номер 8. Елени Керливи от Гърция, която не спортсменски спря нашата състезателка с номер 23 Мари Томова. Зад линията на 7-метровото е Мадлен Тодорова, която бележи и увеличава разликата 2-1 за България. След неуспешна стрелба на гръцкия отбор, отново имаме шанс да увеличим разликата. Добра разширена контратака за гръцкия отбор. Бележи с номер 15 Анастасия Василиу. Резултатът е изравнен 2-2.
здрава защита показват гъркините, но ние ще намерим противодействие на нея. Отново са отсъдени крачки. И на вратата отново блестяща Ивон Дюлгерова, която запазва равенството в този момент. Самостоятелен пробив на Мадлен Тодорова. Разликата вече е направена 3-2 в полза на България. Номер 25 Стела Димчови изравнява резултата 3-3. Отсъдени са крачки. Топката е отново притежание на момичетата на България. И добро спасяване и на стража на Гърция с номер 12 Емануела Цикмаки. В 10-та минута отбора на Гърция повежда 4-3. Добра стрелба на номер 4 Ангелики Мангу. Здраво се борят гъркините на ръба на позволеното. И Християна Караманлиева с номер 21 намира проби в тяхната защита и изравнява резултата 4-4.
Последвало и предупреждение за номер 9 от гръцкия състав Антония Харитиви. Тук номер 25 увеличава отново своя резултат 5-4 за отбора на Гърция. Успешна хълбучна стрелба и възможност за разширена контра на българския отбор. Габи Цонева бе неправомерно спряна и 7-метрово хвърляне е отсъдено за отбора на България. С топката на 7-метровата линия застава Мадлен Тодорова с номер 17. Добро изпълнение и резултатът е изравнен 5-5. Добра стрелба от позицията на десния гард с номер 8, Елени Кирливи. Увеличава разликата 5-6 за Гърция. За по-малко и от 10 секунди отново изравняване 6-6. С номер 15 Милица Колева от позиция на ляво крило. Блестяща за българския отбор. Предупреждение за номер 23 Мари Томова, която получава жълт картон. И отново оръжието на българския отбор. Контрата. Този път несполучлива. Добро спасяване и разширена контратака, завършена от Мари Томова и отново българският отбор си връща водачеството в резултата 7-6.
Виждате, че българският отбор промени своята тактика в защита. Излезнахме с челен състезател, който да успява да спира мощните гардове и разпределител на гърците. За сега това се получава. И коварна топка, която се отби от блока и влезе в българската врата 7-7. Дясно крило, извиси се над всички, номер 9, Габриела Цонева, както казваме ние на хамбален език, обра пай жените и... Резултата? 8-7. Резултата е отново 8-7 за България. Българския хамбал да влезете, там трябва да кажем на и Рени Еремиева довкарва гола с номер 22 и вече 2 гола актив повече от резултата на гърците 9-7 за България. Отсъдено е вратарска топка. Отново български отбор в нападение. Тайм-аут. И в този момент в този момент е отсъден тим тайм-аут за отбора на България. Сега е момента да кажа да благодаря на община Гоце Делчев за добрите условия, които предоставя на българския национален отбор за девойки до 17, за подготовката на това европейско първенство в град Скопие, Македония. Надяваме се да постигнем добри успехи, а това ще е и като част от Гоце Делчев. Надяваме се да бъдат с нас, благодарение на тях, отбора да покаже и добри игри, защото тук условията наистина са добри за хандбал. Залата в момента има доста публика, която да подкрепя български отбор. Надяваме се, че тук има доста любители на хандбалната игра и след живото предаване ще бъдат още повече. Очакваме ви утре в 11 часа на втората среща да подкрепяме нашите момичета, които дават сърцето си на терена за България. Треньорското ръководство е коригирало своите състезателки в тим таймаута. Надяваме се те да изпълнят тактически това, което е казано на таймаута и да направят още по-голяма разлика. В момента резултата 9-7 за България. Българският отбор заигра с 2 пивота. Промяна е в нападението. Надяваме се успешна. И в този момент пивота. Много добре. Отсъдено е 7 метра.
Отново до тук блестящата на дуспите Мадлен Тодорова. Надяваме се и този път да отбележи гол. Пропуск. Добро спасяване на вратарката. И от гръцки отбор е в атака. С номер 25 Стела Димчови намалява разликата 9-8 за България. И в този момент е отсъдено 7-метрово хвърляне за отбора на Гърция. За точката за изпълнение застава номер 15 Анастасия Василио. И пропуск, което е в полза на България. Остава разлика 9-8 за българския отбор. Настъпила е промяна в българския отбор. На позиция разпределител с номер 14 влезна Карина Съменова на мястото на Мадлен Тодорова. Седем минути остават до края на полувремето. 9-8 за България. Отново български отбор има възможност да увеличи разликата. Надяваме се да го направи, но отново неуспешен пас между двата гарда. И гъркините печелят лесна топка. Капитан винаги на точното място, в точния момент. Ивон Дюгерова. А острието от дясната страна, с лява ръка, номер 9 Габриела Цонева, увеличава разликата 10-8 за България. В този момент е поискано и тим тайм-аут за отбора на Гърция. Треньорските щабове ще коригират играта на състезателите. Yeah.
Тук е момента да кажа малко думи за предстоящото европейско първенство, което ще бъде в Скопие, Македония. Значи България попада в група Б с отборите на Словения, Израел, Исландия, Косово. Надяваме се с тези четири отбора да покажем на какво сме способни и ако се класираме на предни позиции, ще ни даде и шанс да играем за медал. Отбора на Гърция попада в група А, Македония. Те са с отборите на домакините Македония, Полша, Армения. Нищо не се знае. Може би някъде по пътя в Скопие отново може да се срещнат тези два отбора. А защо не и за призовите места? Наистина, добър хандбал и от двата отбора. Пет минути до края на полувремето. 10-8 България. И Мари Томова извисява се над всички, номер 23 от българския отбор, увеличава разликата 11-8. Ами това е, човек като си има Ивон Дюлгерова на вратата. Какво по-хубаво? А ето и като си има Мари Томова в нападение, още по-хубаво. И в този момент 12-8 за България. Силни минути за българския отбор. Надяваме се да така до края на полувремето. Добра защита за момичетата. Зелено. Номер 25 намаля разликата. 9-9. 12-9 за България. Получена е някаква контузия на номер 14. Карина Саменова. Надяваме се да не е нещо сериозно. Наистина, контузиите са неразделна част от спорта. И българският национален отбор знае всичко това. Дори в момента на пейката имаме две състезателки, които лекуват своите контузии. И се надяваме за първенството в Македония да бъдат готови. И това са Ивета Христова и Християна Петрова. А сега към тях дано не се присъедини и Карина Съменова. Дано всичко е наред. И тя да продължи своята игра. На терена отново се завърна Мадлен Тодорова като разпределител на българския отбор. Три минути до края на полувремето. Отсъдено е 9 метра ухвърляне за България. Oh,
наистина. Здрава защита показват момичетата от Гърция. И тук имаше блокада на ръката, което е отсъдено 9 метра. Отново 9 метра. Отсъден е пасив. Предполагам, че ще бъде и наистина драма пред гола. Надяваме се да го видим. Всички ние тръпнем в очакване. Някой да вкарат гол за българския отбор. И пасива е отсъден. Понякога и гърдите помагат. Отсъден е крак. Топката остава в отбора на България. По-малко от една минута до края на полувремето. Надяваме се да увеличим своя актив от голове. И 3 секунди преди края отбора на Гърция има шанс да намали разликата. Десет секунди. В този момент времето. Времето спри. Върни сега 5 секунди. 2 минути ли? Край. Свири край. Пусни времето. Времето пусни. И в този момент времето изтече. Резултатът остава непроменен. 12-9 за България. Просто и 10-минутно почивка и за двата отбора. Надяваме се треньорските щабове да коригират своята игра и да започнем с по-добра игра второто полувреме. Започва второто полувреме от международната среща между отборите на България и Гърция за девойки до 17 години тук в арена Неврокоп, град Гоце Делчев. Отборът на България е с намален състав. За двуминутно отстраняване бе изгонен номер 15 Милица Колева от българския отбор. Затова през следващите 2 минути отборът на България ще е изчислено неравенство. Отборът на България не трябва да бърза в този момент, защото силите не са изравнени. 5 срещу 6 играем в момента. Фигралното поле. Браво на българския страж. Отново показва своята класа.
Отборът на Гърция е изцяло нов състав. Нови състезателки на терена. Отбора на България вече в пълен състав. Милица Колева, изненадващо влизане, пресича топката и печели за българския отбор. Предстои нападение. Отбора на България е направена смяна с номер 11 на терена, Мария Маслева. И номер 21, Кристияна Караманлиева, увеличава разликата 13-9 България. Отсъдено е 9 метра ухвърляне за Гърция. Браво на българските лавици, защитават се. Добре, чули са указанията на треньорския щаб и не позволяват на отбора да стигне до стрелба. Най-вероятно ще предстои пасивна атака за отбора на Гърция. Наистина, мощен е този номер 25, Стела Димончуви. Но с общи усилия успяваме да я спрем. И това е Иван Дилгерова. Разширена контратака, скорост и гол за България. Ето това е оръжието на българския отбор. Времето е спряно. Има някакви нечистоти по терена, ще бъдат отстранени. И по-малко от 5 минути са изминали от началото на първото полувреме. Разликата 14-9 за българския отбор. Наистина, добро стремглаво начало на второто полувреме. Надяваме се до края така да продължат да показват своята класа. Няма как да се пробие тази вратарка. Скорост отново поражение. 15-9. Сякаш няма спиране. Мари Томова. Шест гола вече. Актив повече. 15-9 за България. Добра защита от номер 11 Мария Маслева. Това е един от най-високите състезатели на българския отбор. Тя е родом от град Панагюрище. Висока е 1,82.
И градите помагат на победителите. Отново има някакви нередности по игрището, ще бъдат отстранени. Отново добра защита за отбора на България. И имаме възможност за увеличаване на разликата. Пропуск тук от номер 9 Габриела Цонева. Може би нейният замисъл беше да потърси другото крило, но то вече беше се изтеглило в защита. Добро взаимодействие с пивота. Това е силата на градския национален отбор. Взаимодействието с пивота наистина. Отсъдено е 7 метро хвърляне. Ще изпълни номер 4 Ангелики Мангу. И сякаш Ивон Дилгерова е омагьосала своята врата. Разликата остава 15-9 за България. Вече 10 минути отбора на Гърция. През второто полувреме не може да отбележи гол. Отсъдено е 9 метра за отбора на Гърция. И този път Ивон Дилгерова не позволява да бъде разпечатана през второто по полувреме нейната врата. 15-9 за България. И контраатака от отбора на Гърция, която е спряна.
Браво за защита на българския отбор. Сякаш нямат спиране тези момичета. Отсъден е неправилен заслон. Дванадесет минути от началото на второто полувреме, 15-9 България. Добро спасяване на Иван Дюгерова. Отново дава шанс на момичета в зелено да увеличат актива си. Направена е смяна в българския отбор. На терена се е появила състезателка с номер 13 на дясното крило. Емилия Самуилова. И в този момент самостоятелна акция на Мари Томова. Добър финт. И увеличава разликата 16-9 за България. В този момент от треньорското ръководство на Гърция поискаха тим тайм-аут. Наистина трябва да направят нещо, да променят своята тактика, защото 15 минути от началото на второто по време те все още не са отбелязали. Знаете, уважаеми зрители, че преди по-малко от два дена българският отбор изигра и две срещи с отборът на Македония, които ще бъдат домакини на Европейското първенство в град Скопие. Българският отбор отново направи много добри мачове и първата среща победи с 20-23, а с втората дори увеличи разликата. Победи отбора на Македония с 10 гола, 20-30. Добре, наистина, добро талантливо поколение на България. Надяваме се да показват така се своята класа, дори и на европейското, на такъв голям форум. А това ще доведе и до, надяваме се, добро класиране на България. Играта е подновена, топката е за отбора на Гърция. Двойна кръстоска и отново няма гол, сякаш е омагьосала своята врата Иван Дюгерова. Не позволява. Отново постепенно нападение за момичетата в зелено. И Емилия Самуилова не успява да отбележи. Сега бързо трябва да се прегрупираме в защита и отново да спрем гръцката атака. Yeah.
Добра защита на Мария Маслева. И този път тя не може навсякъде да отиде. Успя да хване пивота, но той се изработи 7 метра ухвърляне за неговия отбор. На точката за изпълнение застава номер 15 Анастасия Василио. А срещу нея ще бъде българската лавица Ивон Дилгерова. И за първи път през второто полувреме отбора на Гърция успява да отбележи гол. 16 на 10 за България. Браво на Милица Колева, номер 15. Увеличава разликата 17-10. Предстои контратака за българския отбор. Неуспешен пас. Бързо прегрупиране в защита и спиране на атаката на Гърция. Отново се опитахме да пресечем пас, но не успяхме. Отсъдено е вратарско. Това е капитана на българския отбор. Нека го подкрепим с аплодисменти. Не позволява за миг да намали разликата. Надяваме се тази игра да я виждаме винаги при нея. Отсъдено е 9 метра за момичетата в зелено. Продължава тяхната атака. Този път и вратарката на Гърция с блестящо спасяване. Олга Хараламбаки. Показа бърза контратака за България. Милица Колева. Добър финт, добър пробив. И отсъдено е 7 метра ухвърляне. Доста неспортсменско спиране на нашия състезател. Надяваме се Мадлен Тодорова да увеличи актива от резултат. Но греда и резултата остава непроменен. 17-10. България. На терена на българския отбор отново е извършена смяна с номер 7. Е влезнала на игра Йоана Костова. А тук за двуминутно отстраняване е отстранена номер 11 Мария Маслева. Българският отбор е с числено неравенство. Отсъдена е линия и топката, играта ще се поднови с вратарско хвърляне.
Отново на терена са 5 зелени и 6 бели на игралното поле. Неуспешна стрелба за Емилия Самуилова. Доста смени се направиха и в гръцкия отбор. Треньорското ръководство всячески иска да намали разликата, защо да не вземе и мача, но българските момичета не дават. Не се дават така лесно. Поведени от своята капитанка Ивон Дюгерова. Отново затвори своята врата. По-малко от 10 минути до края на второто полувреме. 17-10 България. И в този момент отстранения състезател с номер 11 от България Мария Маслева се появява на терена и изравнява силите. Бърза контратака за Гърция. Бележи с номер 5 Елина Трохиду. Резултат 17-11 България. Отсъдени са крачки. Отново възможност за бърза контратака. И отново бележат с номер 17 Мария Спирапулу. Намалява разликата 17-12. Два поредни гола вкарват гръцкия отбор, което не се е случило през второто полувреме. И веднага реакция от треньорското ръководство на българския щаб, тип таймаут. Ще бъде коригирана играта на България и ще спрем устрема на гъркините. Поздравиха се българските лавици и излизат на терена. 7 минути и 45 секунди до края на второто полувреме. 5 гола в полза на България. Фаулирана е номер 23. Мари Томова
този път неуспешна стрелба за нея. Карачки отсъдени за отбора на Гърция. Съдийската двойка от София. Добро представяне на млада женска двойка в българския отбор. Е в Българската федерация. Надяваме се да продължават да се развиват и да стигнат до международна двойка. И вратарката на Гърция, Олга Хараламбаки, показва своите умения. Блок на Мария Маслева. Това е да си един от най-високите в игрището. Никоя топка не може да ти убегни. А скоростна атака на Мари Томова. 18-12 за България. И отново неуспешна стрелба на номер 13 за България. Бързо върнаха атаката и с номер 2 Катерина Кикмиси намалява разликата 18-13 България. В този момент българският щаб прави смяна на най-добрия на терена Ивон Дилгерова, капитанката на българския отбор, но и с номер 29 Катерина Иванова, един наистина добър талант на вратарския пост, родом от Сливница, ще покаже своите умения. Отсъдени са крачки, скоростна атака отново за българския отбор и най-после завършена от Емилия Самуилова с номер 13. Увеличава разликата 19-13 за България. Какво става? Отново българските момичета, блестящи в защита, откраднаха топка и предстои постепенно нападение. Държи го в ръката. В отбора на България се появява номер 10 Лора Атанасова на позиция пивот. Заменя Кристияна Караманлиева. По-малко от 3 минути дори до края на полувремето. 19-13 за България. Две минути за състезателката на Гърция, номер 25, Стела Димчови, която непозволено спря нашата атака и най-после и ние да сме с числено превъзходство.
а гъркините да са само с 5 човека в защита. Добра хълбочна стрелба на Мари Томова, но и вратарката на Гърция с блестящо спасяване. Отсъдено е 9-метрово и този момент с щаба на Гърция поисква тайм-аут. Третия поред за отбора. Остават минута и 50 до края на второто полувреме. Резултата е 19-13 в полза на България. Надявам се да не бъда лош пророк, но 6 гола преднина подсказва, че българските момичета ще бъдат победители в тази среща. Наистина показаха българския дух, раздадаха се до край, поведени от своята капитанка Ивон Дилгерова и загатнаха за класата и перспективата на този национал, девойки до 17 години. Играта ще бъде подновена с топка за Гърция. Те са с намален състав. Имат отстранен състезател, което е преимущество за българския отбор. Ние сме с човек повече. Опитват се отново да пробият нашата защита. И неуспешно. И своята голова сметка разпечата и номер 11 Мария Маслева. 20-13 България. Тече последната минута на срещата. И Мари Томова със стрелба извън 9-я метър бележи 21-13 България. Отбора на Гърция вече е в пълен състав. По-малко от 30 секунди, 20 секунди до края на срещата. Ще се опитат да завършат тази среща с гол. Но българските момичета не позволяват. Отново добра защита. Блок на Мария Маслева. И в този момент срещата завършва 21-13 за България. Браво, български момичета! Благодарим на подкрепата на публиката и на всички зрители, надяваме се пред екраните. Очакваме ви утре в 11 часа отново тук на втората контролна среща между отборите на България и Гърция. Довиждане от мен, Ирина Миладинова, помощник треньор на треньорския щаб на България. До нови срещи!